В групата на габровските художници постъпих на работа като счетоводител и технически секретар на художествения съвет през 1981 година. Тези 10 години бяха най-хубавите и запомнящи се в живота ми. Създател на групата и негов секретар беше Никола Николов. Живописец, озарен от Бога, така казваше за него академик Светлин Русев. Никола Николов беше като пастир за габровските художници, но и човек без компромис в изкуството. За всяка местна изложба приглеждаше и връщаше картини, които не бяха на ниво. Издейства за активно рисуващите художници да получат тавански помещения за ателиета. Съдействаше за осигуряването на транспорт за картините, с които художниците участваха в общи национални изложби. Активно участваше и в организирането на общи изложби в Габрово, като Кич, Човека и труда, което беше и най-мащабното събитие в културния живот на Габрово през 1974 година. Авторитетът на Николов като творец и ръководител бе в основата на всичко. Всяка сутрин идваше в офиса на групата, изпиваше едно кафе, изпускаше една цигара, дадена му от някой присъстващ художник, понеже не си купуваше. Ще разкаже за книгата, която е чел, ще разкаже и някой виц и тогава преминаваше към важните въпроси за деня.